Всичко това започна преди около 2 години. Всъщност тогава заснех самите фотографии. Преди това повече от година и половина, минавайки по един булевард София Фритьоф Нансен, се натъквах на тази гледка. Една жена седи и храни едно куче в един магазин, който доскоро беше съвсем такъв нормален лъскав магазин, модерен. А сега там между боклуците и кашоните се разхождаше едно куче и жената го хранеше. И всичко това много ми напомни на перформанс на Юзър Бойс. Аз обичам Америка, Америка обича мен, в който той живее с един койот в галерията и реши да го заснема. Говорих с жената, тя беше така добра да се съгласи и така се получиха фотографиите. Моята идея беше, освен чисто формалната асоциация, нали, с перформанса на Бойс и материалите, архивите, които са останали от него, някакви размишления върху самата ситуация. Всички знаем за проблемите, които имаме и с бездомните кучета, и с домашните кучета. Отделно, дори чисто така като метафора на отношението на човека към природата, на съвременния градски човек, независимо от това дали е българин в частност или някакъв друг. Тъй като ситуацията беше абсурдна за мен. Те и другите не са съвсем естествени, като да си го гледаш в апартамента, може би сме свикнали с това. Но в това пространство, което като някаква отворена сцена към улицата, беше изключително интересно да се наблюдава тази ситуация. А и разбира се, реакциите на хората, защото всеки ден минават най-различни хора, гледат го, коментират го, децата се закачат, прилича дори малко на зоологическа градина, само че в центъра на София, като старата. Минава, някой гледа. И така. Другото, което забелязах, че хората го тълкуват в някакви крайни такива. Много са им крайни тълкования. Ние искат изпиване на бездомните животни, другите смятат, че съм най-големия природозащитник. Всъщност, моята идея беше по-скоро да покажа абсурдността на нашата ситуация и да се предизвикат някакви размисли върху евентуални варианти за разрешаване или пък изобщо как се е стигнало до нея и така, в най-общи линии. Да, при Юзър Бойс неговото желание за помирение с природата, нещо, което смятам, че наистина ние трябва да постигнем, защото в тази силно урбанизирана среда, в която живеем, върви към някакъв краен такъв вариант, а всъщност едно леко връщане назад или по-скоро сливане на някакви две успоредни, т.е. на нашия урбанистичен начин на живот и на по-близък контакт с природата, мисля, че би им бил изцяло само в полза. Да, работата със сигурност може да бъде употребявана политически, но мен не ми се иска такова нещо. Тоест, не бих могъл да предложа вариант за разрешаване, тъй като проблема е сложен и но пък всъщност със самата работа, ако се гледа човек, всеки може да си изведе нейните тълкования и има различни варианти, различни аспекти, ето както момичето е прибрало от улицата бездомното куче. По същия начин, ако много хора приберат, реално ще изчезнат. Но това е само един вариант. И разбира се, не може с него да се разреши всичко. Също така доста по-голяма култура на отношението към домашните кучета от самите им стопани. Тъй като така могат да се получат нови бездомни кучета.
може би най-важното, да, наистина не е буквално. Най-важното наистина не е буквалното проблема с кучетата, а по-скоро наистина отношението на човека към природата въобще. Възможно ли е да бъдем по-близки? Способни ли сме все още на това? При мен може би най-силно в началото като мотив и така вдъхновение за някаква работа беше по-скоро чисто формалната връзка с перформанса на Бойс, не толкова дори, може би дори съвсем така неглижиран беше проблема за кучето и за това. По-скоро наистина чисто абстрактната и метафорен смисъл, на който идва от самия перформанс на Бойс. Неговото желание да контактува с природата в чист вид. Първо обитателите, което надявам се по някакъв начин с моите работа да предизвиквам някакви такива размисли, пък желания в хората да се замислят на този проблем. Интересът, който предизвика, може би е много наистина по-чисто така конкретен, защото при нас този проблем е злободневен, погледан в частност. И за това хората по-скоро виждаха него, но и полека-лека се измести дори и моето отношение към моите си работа в завършения вид от това, което всъщност първоначално беше повод да я направя и да заснема тези фотографии. Т.е. перформанса на Бойс и неговият метафоричен смисъл за отношението към природата. Здравко, как се запозна? Ами той има намерение, като се връщат един ден от работа и той беше една шегичка и му легна в краката. И какво каза? Вземи ме. Така го разбраха. Да. И после какво се случи? Прибраха вкъщи и нахранихме. На следващия ден отида го вакцинира и така вече 2 години и половина се довежда. А като го вакцинира, беше ли решила да го взимаш или още? Не. Ветеринария ми казала, там като ще го вакцинира, значи искаш да го осиновяваш и така. И оттам реших да го осиновя. И вече колко 2 години казваш, че... 2 години и половина проведам вече. Да, а той как се отнася към хората? Дружелюбен? Той е много любвилен, много обича хора, сте, това е куче, Божи дар, не е правил гълива вкъщи, много се радва. Въобще не съм имала такова добро куче. Да, а как реагират хората, като те видят с него, защото то се вижда, че не е породисто куче от някаква специална раса. Има ли коментари? Зависи. Има хора, които не харесват това нещо, не го одобряват, смятат, че това кучето да е породисто, а други, напротив, смятат, че е много хубаво да се взимат кучета от улицата, тъй като правиш нещо добро. Той самият, вие общувате с него ежедневно и непрекъснато. Да, той е винаги с мен вкъщи, много рядко остава, иначе е с мен в колата, навсякъде ходи с